колеги, в момента уж не трябва да има регенерация, но тя е в регенерация. Държи 1000 оборота, перките са включени и работи тежко мотора. Сега се заемаме да го правим. Айде, почва да пише файла. Отключен е компютъра, пачнат е и сега почва да записва. Аудито е готово с нов софтуер, без повече регенерации, без скрити аварийни режими. Абсолютно оправена кола от нас. Преди това колегите нещо си беха оставили ръцете.